Намирам се на централния ход на апостол Андреас, на манастира. Оказва се обаче, с цялата ареа, която е наоколо, е резерват на Дилото Магаре. Ето един представител, има седи на портала, всъщност като потвърждение на това нещо. Целият район около манастира е пълен с диви магарата, истински магарата с дълги уши, сред гледат тумно, клатат глави и радват посетители и монаси. А това е наистина местото е много красиво, където е манастира. За съжаление, обаче манастира не е това, което очаквам. Надявам се, че кипърското правителство и турското ще се намерят общи седнат на мастер говорят да направят да вкарат преди да направят манастира красив. Защото местото е хубаво и какъв прекрасен плаж виждам долу. Страшен истински пясъчен плаж. Едно от малкото места в Кипър, където може да намериш такива места.